Това, върху което ще говоря, е как да убиеш принца в теб. Как да убиеш принцът на Египет в теб. Нека отворим Изход 1 глава. Ще говорим за едни жени, които почти много хора от църквата не познават и почти слово, за което не се проповядва по църквите. Това се намира в Изход 1 глава от 15 стих. Ще прочета оттам. При това египетският цар заповяда на еврейските баби, от които едната се наричаше Шифра, кажете Шифра, а другата се наричаше Фуа. Кажете Фуа. Това са две жени, които бяха по това време акушерки, които когато някои от еврейските жени раждаха в деветия месец, те отиваха и помагаха за раждането на бебето. Искам да чуете. Когато бабите, нали, еврейките, виждаха, че раждат, ако родят син, нали, фараона беше казал да го убият. Но те не се покориха на заповедта на фараона и тази Шифра и другата, която е до нея Фуа. Ще погледнем за тези две жени, защо всъщност не са се покорили на фараона, защото те са имали страх от Бога. Разбирате ли? Ако родят син, убивайте го. Но ако родят дъщеря, тогава нека живее. Забележете, че фараонът издава заповед да бъдат убити тези, които ще бъдат мъже. Знаете ли, че дяволът не обича хора, които са родени от духа? Дяволът не обича в последно време мъже, които са родени от Святия Дух. Ти не прави впечатление на дявола, когато си роден от майка си, от баща си. Ти правиш впечатление на духовния свят, когато си новороден от духа. Тогава вече иска. Обаче знаете ли какво? Дяволът не знаеше какво ще се случи. Кой ще бъде този? Защото той следеше. Знаете ли, че дяволът е добър историк? И той знаеше за пророчеството, че точно 400 години, когато Бог каза на Авраам, 400 години ще бъдат в робство. И тогава дяволът отбеляза, че минаха 400 години. И в това поколение ще се роди някой, който ще бъде ключ за освобождение на една цяла нация. И дяволът, понеже не знаеше кой е, и иска да убие едно цяло поколение само заради Мойсей. Но Мойсей беше скрит. Защо? Защото не беше само роден от майка, но беше роден от духа. Когато сте родени от Святия Дух, дяволът няма власт над вас да ви убие. Но когато сте родени просто от майка и от баща, вашата връзка, ако е свързана само с майка ви и с баща ви, дяволът ще ви съсъпи, повярвайте ми. Затова, когато ние се новораждаме, ние всъщност взимаме това, което идва от небето, управление, а Бог каза, на вас давам власт и сила над демоните, над ада. Тоест, новорождението ни прави да бъдем част от Божието царство, а Божието царство е над царството на ада. Ние сме царство, което е над царството на ада и по този начин той няма как да ни атакува. Ето каква е тайната на новорождението. Че ние трябва да бъдем родени от духа. Обаче искам да задам въпрос на църквата. Прави ми голямо впечатление. Как разбираме един човек, че е роден от духа? Когато е трупал много знание? Или когато е променен? Знаете ли какво означава да бъдеш израснал в духа, да растеш в духа? Знаете ли какво означава всъщност за мен? Това е моя теория. Даже това не е теория, това е библейски термин, който трябва да възложим като аспект в живота си, важен аспект. Че, повярвайте ми, растежът показва, че ние сме израснали в духа, когато имаме промяна. Без промяна. Ти можеш да четеш Божието Слово и си трупал много знание, но до там. Но ако нямаш промяна, всъщност, ти оставаш духовно джудже или духовно бебе. Затова промяната е много важна да дойде в живота ти. Когато ние се новораждаме, всъщност, ние поимаме нашата истинска самоличност. Коя е нашата истинска самоличност? В Христос.
Когато ние се новораждаме, всъщност ние ставаме сънаследници с Исус Христос. Ето това означава да бъдеш новороден. Не само да спреш да пушиш, не само да спреш да вършиш грях. Тук става въпрос да имаш сила над нечисти демони, бесове, над ада. Бог ни даде силата над всяка болест. Спокойно, още не съм започнал да проповядвам. Само ви разказвам някои неща. Виждаме тези две жени и последният стих, който искам да прочета, е 22 стих. Тогава фараонът заповяда на целият народ: всеки син, който се роди на евреите, да го хвърлят в реката Нил и всяка дъщеря да остане жива. Днеска дяволът иска да убие едно цяло поколение. Дяволът обяви война в световен мащаб, заповяда на своите магьосници в световен мащаб. Думата фараон, знаете ли какво означава? Дом, обаче дом на магьосници. Той имаше магьосници, съветници. Спомните ли си, когато Йосиф, никой не може да разгадае сънят на фараона, кой събра фараона? Магьосниците, чародейците и всички там, които бяха около него. Но успяха ли да разпознаят неговият сън? Не. На нас не трябват хора, които се движат с откровение. Обаче искам да видите тези две жени сега какво правят. Това са жени за мен, знаете ли кои? Това е история, която ме докосна и Святия Дух ми каза, това са двете жени, които в последно време ще помогнат на църквата, когато някой се ражда, да помогнат в църквата, когато някой се ражда, вместо да го убият, да го крият, да го спасят. Знаете ли, че в момента има хора, точно като тези баби, които убиват много съдби на много родени от Бога деца? Знаете ли, че тук виждам в България, специално в България, колко убити християни от моето поколение много са. Знам, че и вие, всеки в поколението си е видял как някой бива убит по един или друг начин. Дяволът в момента използва хора в църквата, които са се покорили, за да можем да застанем ние на борба един срещу друг и да се убиваме. Когато някой се ражда, да го убият. Но на нас не трябват хора като тези баби, които когато виждат, че някой в църквата се ражда, да хванат детето и да го спасят, да помогнат на майката да го изроди. Можем ли, когато виждаме една църква, която ражда, да помогнем на тази църква да ражда ученици, вместо да ги убием? Дойде времето Сауловия дух да спре и фараоновия дух да спре да циркулира в живота на църквата. Ние го спираме в името на Исус, защото Бог ни е дал власт и сила да спрем духове, които убиват поколения. Аз знам, че се е родил поколение, не само един Моисей. Имаме хиляди по хиляди по хиляди. Като Моисей в световен мащаб. И дявола не може да спре това нещо, защото се роди поколение, което всъщност е пророческо поколение. Последно поколение, което ще бъде изправено срещу духът на фараона. Дяволът издаде заповед да бъде убит Моисей. Но той не знаеше кой е Моисей. Той не знаеше кой е той. И в един момент той се възползва от силата, издава заповед. Искам да видите всички тези еврейски момчета, които се раждаха. Някои от тях бяха хвърлени в реката, нали? Дяволът използва реката, за да убие. Така ли е? Но искам да видите, че Бог използва реката, за да спасява. Дяволът използва реката, за да убие. Но Бог използва река, за да спасява. И знаете ли какво веднага ми идва? Спомните ли си Божият народ, когато бяха пред морето? Защо имаше заключено море пред тях? Зададох си въпрос и казах, защо имаше заключено море пред тях? Защото Бог искаше да отвори морето, за да могат неговите деца да бъдат спасени от фараона. Но вижте, фараона, това, което е сял преди, това е синът на фараона, въпреки това, но това е наследствено. Това, което баща му е сял, той го жене. Как умря фараоновата войска? Във вода. Виждате ли, че Бог понякога може да забави нещата в Стария Завет?
Но той не забравя. Знаете ли, че онези врагове, които застават срещу вас, понякога вие не трябва да воювате, но трябва да започвате да свикнете на това, да стоите в тишина и мир. Моисей беше роден и беше скрит 3 месеца. 3 месеца и бебето започна да издава звуци. И знаете ли какво? Неговата майка вече получи откровение, че тя трябваше да го пусне в реката. Колко от нас можем да пуснем Моисей в реката? Когато някой от вас, кажете, колко майки биха го направили да пуснете вашето бебе в една река? Никога, нали? Но ако имате Святия Дух, ще направите луди неща, повярвайте ми. Понякога водените от Святия Дух изглеждат луди, но по-добре луд за Бога, отколкото изгубен в света. Мъдър, а изгубен в света. На нас не трябват хора, които са готови да оставят мечтите си в тая река. Знаете ли какво? Майката на Моисей мечтаеше да го види как расте. Тя имаше мечта, но понякога мечтата ти, за да започне да се реализира, ти трябва да предадеш мечтите ти в реката. Коя е реката? Исус каза, аз съм живата вода. Ако някой пие от мен, никога няма да ожадне. Знаете ли, че Моисей беше пуснат, когато Бог не може да работи с роби? Знаете ли защо Бог не може да работи с Моисей? Защото когато беше в ръката на майка си, той беше роб. Бог не може да работи с хора, които стоят под робство. Моисей все още, въпреки това, че беше Божий пророк, той беше какъв? Роб. Но когато неговата майка го пусна в реката, Моисей беше най-свободният в реката. Има моменти, когато изглежда опасно, обаче опасността е твоето освобождение. Но вижте, когато той го пусна в реката, виждам как, когато неговата майка го пуска, Божията ръка го поима. Има момент, когато ние се страхуваме да пуснем, да се доверяваме на Господа, да пуснем всичко в неговата ръка. Но ние трябва да пуснем Моисей в реката. Пусни го тая вечер! Трябва да пуснеш твоите мечти, твоите молитви, да ги предадеш в ръцете на Бога. Майка му не може да се раздели с него. Но искам да видите нещо невероятно сега. Искам да видите нещо невероятно, което се случва тук на това място, приятели. Моисей беше пуснат на реката. Нали? Окей, как тогава реката така направи, че достигна точно до фараоновата дъщеря? Бог изпрати ангели, които да вземат Моисей и да го заведат точно до фараоновата дъщеря. Точно, защо точно тогава, когато Моисей беше пуснат, точно тогава фараоновата дъщеря излезе, да ви кажа ли? Защото майката на Моисей знаеше навиците на фараоновата дъщеря. В колко часа излиза да се къпи, в колко часа се прибира. Тя следеше фараоновата дъщеря. И тя знаеше, че когато пуска Моисей, тя се молеше, тя го пусна с вяра. Вярвайки, аз виждам в тая жена вяра, аз виждам в тая жена. Просто някои могат да я наречат, че е луда, но аз се наричам вярваща. Знаете ли, че когато сте вярваща, някой може да ви нарича, че сте луди? Някой може да ви нарича, че сте ударени. Но аз искам да ви кажа, че Бог е с вас и никой не може да отнеме правото ви, защото вие имате право. Какво право? Наследство с Господа! С нашия Господ Исус Христос станахме са наследници. Когато тя го пусна в реката, ангелите веднага го взеха. И знаете ли, до тогава аз виждам как ангелите буквално, направо буквално вярвам как го взимат и го бутат. Има момент, когато чувстваш, че реки вълните удрят, но искам да знаеш, че Бог е изпратил ангели да те вкарат в съдбата ти. Бог изпраща ангели, които да те вкарат в съдбата ти. И знаете ли, в един момент, както Моисей си му беше хубаво, започна да плаче. Защо? Може би някои от ангелите го удариха по дупенцето. И той започна да плаче. А? Но искам да чуеш това, искам да чуеш, моля, искам да чуеш това. Гласът на Моисей, ревът на Моисей като бебе, Библията казва, успя да пронизва сърцето на фараоновата дъщеря. Знаеш ли защо плачеш понякога? За да обърнеш сърцето на някой.
За да обърнеш сърцето на някой, понякога Моисей трябва да плаче в църквата. Ето защо понякога има сълзи в очите ти. Защото трябва да плачеш, разбираш ли? Сълзите ти са вследствие на твоето благословение. Има моменти, когато плачеш и казваш: Господи, защо се случват тия неща в живота ми? Защото твоите сълзи имат силата да променят твоята съдба. Керабашаяс. Сълзите на Мойсей спасиха Мойсей. Кажи го, сълзите на Мойсей спасиха Мойсей. Сега разбираш ли защо плачеш? Разбираш ли защо плачеш? Сега Дух ми каза в самолета, докато се моля. Когато започна да плача, и сега Дух ми каза: Мойсей, ти ревеш, аз ще ти вкарам съдбата ти. Дори когато плачеш, Бог го съдейства за добро. Библията казва: и всичко съдейства за добро. Бог взима сълзите ти, Бог взима ударите ти и ги преобръща в твоя полза, защото Той е Бог велик. Бог понякога иска да ни разчупи. Бог понякога иска да ни вкарва във води, но не да умрем, с цел да влезем в съдбата си. Кажи го: аз съм в съдбата ми. Дори когато плача, кажи го: аз съм в съдбата ми. Дори когато страдам, кажи го: аз съм в съдбата ми. Дори когато нямам финанси, аз съм в съдбата си. Когато имам финанси, кажи го: аз съм в съдбата си. Кажи: аз ще се движа в съдбата. В моята съдба, която Бог е предопределил за мен. Има ли хора, които вярват тая вечер? Халелуя! И тогава те отвориха коша, когато Мойсей плачеше. Фараоновата дъщеря чу един глас, който плаче. Искам да ви говоря за една жена. За едно малко момиченце, за което съм плакал 2 дни, когато Свят Дух ми го откри това. Вижте, аз не проповядвам от книги или да чуя някой, за да ви предам слово. Това е откровение лично от Святия Дух, да знаете. Бог ми говореше за малката сестра на Мериам, малката сестра на Мойсей. Знаете ли какво направи тя? Тя следваше кошчето. Може би тя виждаше Божията ръка и ангелите как въвеждат Мойсей в неговата съдба. Тя го виждаше, защото тя беше също пророк. Неговата сестра следваше брат си. Има ли моменти, когато нашите братя са в беда, ние да следваме братята си и да се молим? Знаете ли кое е това същност, което помагаше на Мойсей? Едно от нещата, което помагаше на Мойсей да влезе в съдба, в съдбата си, е молитвата на Мериам, докато той беше върху водата. Знаете ли, че ние, когато се молим за някой, когато виждаме някой, че страда, ние трябва да се молим за него. И тя стоеше, отстрани се молеше и казаше: татко, отвежи брат ми, искам да видя брат ми жив. Аз искам да видя брат ми жив. Тя се молеше за Мойсей. И в един момент, когато фараоновата дъщеря взе бебето, това никога не сте го чули. Чуйте. Знаете ли, че Мериам току-що беше на смъртна опасност, подложи живота си на опасност, защото фараоновата, когато тя излезе и каза: аз мога да ти намеря жена, която да кърми това бебе, тя подложи живота си на риск, защото фараоновата дъщеря и хората около нея могат да кажат: това е съгледвач. Тя нямаше право отстрани да бъде наблюдаваща. Отстрани. Много от нас стоят наблюдаващи отстрани, когато нашите брата са в опасности, но тя се хвърли напред. Е, рабаши, не знам дали разбирате това, което проповядвам. Не стойте наблюдателни само отстрани, но се хвърлете и спасявайте братята си. Бъдете смели, борете се. Когато виждате някой ваш брат или сестра се бори, ей, борете се, тя се хвърли, защото вярата, която имаше в нея, премахна страха. Тогава Бог ми показа нещо за Мериам. Мериам! Кажете това име, Мериам. Мериам не се оплаши, че това, че ще умре. Тя се пожертва за брат си. Искам да ви дам нещо на по-дълбоко откровение сега. Знаете ли бебето Мойсей какво символизира? Църквата. Знаете ли Мериам кого символизира? Исус.
Знаете ли, искам да ви го докажа сега. И Мериам каза, сега ще отида и ще ти намеря майка, която да закърми това бебе. И какво направи Мериам? Тя не го стави в ръцете на фараоновата дъщеря. Тя го върна в ръцете на майка му. Дойде времето църквата да я предаме в ръцете на Святия Дух. Има ли хора като Мериам, които да върнат църквата в ръцете на Святия Дух? Кое беше преобраз майката на Мойсей? На Святия Дух. Кажете Святия Дух. Това никога не е минало през главата ви. Сигурен съм на 1000%. Сега Дух ми каза, искам да видиш как аз действам. Това е ескатологическо виждане. Мойсей, бебето Мойсей символизира църквата. Исус, който се жертва за църквата и готов да умре и възвръща църквата в ръцете на свят. Исус каза, по-добре е за вас аз да отида и да ви изпратя кого? Утешителят, Святия Дух. И когато Святия Дух дойде, запали църквата. И сега църквата е в ръцете на Святия Дух. Но много лидери и пастори в момента държат църквата, като фараона иска да държат бебето в своите ръце. Ние не трябва да държим църквата в наши ръце, въпреки това, че сме пастори. Ние трябва да знаем, да осъзнаем това, че църквата е на Христос. Тя е на Святия Дух. И аз връщам това право на Святия Дух. Тази църква, църквата на Лъвът и Ягнето, църква Реформация е църква на Святия Дух. Тя не е църква на Асен Бисеров. Тя е църква на Святия Дух. Кажи, тази църква е църквата на Святия Дух. О, трябваше да ръкопляскате тука. Дойде времето да върнем църквата в ръцете, управлението на Святия Дух. Вижте, това момиче разбра, че това е много важно. Да върнем Мойсей в ръцете на Мериам да върне Мойсей в ръцете на майка му. Халелуя! Благодаря ти, Святи Дух, че ми помагаш да проповядвам тая вечер. Когато Мойсей беше в думът на фараона, искам да чуете това, моля ви. Фараонът беше обявил заповед да бъде убит, да бъде убито всяко бебе. Фараонът беше обявил пред всички, че всяко бебе, което се ражда, трябва да бъде умъртвено, да бъде убито. Това бебе беше... О, Господи, благодаря ти. Имаше присъда, и то смъртна присъда. Това бебе беше под смъртна присъда. Как може едно бебе, което е под смъртна присъда, току-що да бъде принц и да има дял в това царство? Как може бебе, който беше под смъртна опасност, който беше обявен да бъде убит, един момент стана принц и имаше наследство в това царство? Ние, които бяхме изгубени и нямахме наследство, кой направи да имаме наследство? Не ли Исус чрез своята смърт? Тази присъда, която Мойсей трябваше да вземе, Исус я взе на кръста! Исус взе твоята присъда на кръста, за да бъдеш причислен към царството! А, с мен ли сте? Разбирате ли словото тая вечер? Усещам, че го разбирате, да. Това бебе имаше присъда. Едновременно това бебе стана сънаследник в това царство. Как е възможно? Тогава Святия Дух ми каза, виж, дори когато фараонът обявява това, фараонът може да отглежда нещо, за което се е опитвал да го убие. Аз го вкарах. Фараона, вижте, Бог е използвал едно бебе срещу фараона. Не използва оръжие, не използва копие,
а срещу него е използвал едно бебе, и то, който плаче. И това бебе израсна и съсипа цялата египетска мъдрост и каквото и ще да кажете, съсипа всичко, всяка стратегия на Египет. Едно бебе. Вижте, едно момченце. Колко от вас вярвате, че в църквата се родиха точно като Моисей? Знаете ли, че има хора тук, точно на това място, които са се родили точно като Моисей? Искаме се това слово да достигне до много моисеевци. И Святи Дух ми казва току-що, че хората, които са били родени точно като Моисей, когато чуе това слово, това слово ще бъде оживено в тях. Знам, че много от вас в момента словото става оживяно в вас. И Моисей влезе и беше изучаван върху цялата египетска мъдрост. Между другото, египтологията е много сложен термин, повярвайте ми. Цялата им терминология, Моисей беше обучаван върху цялото знание на Египет. И Библията казва, че той беше здрав в слово и толкова мъдър. Но искам да ви кажа нещо. Бог не може да те използва дори когато си мъдър, когато си здрав в слово, ако все още в тебе живее принцът на Египет. Не може Святия Дух да работи в живота ти. Независимо колко си интелигентен и колко висше образование имаш, искам да ти кажа, че от висшето образование има нещо по-голямо. Това е свишето. Моисей имаше висшето, но нямаше свишето. Бог не иска просто да ти дава висшето, той иска да ти дава свишето, това, което от небето. Защото това, което идва от небето, отключва откровението в тебе. И Бог иска да ти даде висшето. Изпращам ви. Изпращам ви с вас и с сила. Да изгонвате демони. Да изцерявате болните. Това е заповед. Разбирате ли? Но Моисей, един ден, една разходка, знаете ли, че може да промени живота ви? Една разходка. Просто една разходка. Може да промени целия ви живот. Повярвайте ми. В случая на Моисей, Моисей 40 години, когато достигна, когато беше на 40 години, излезе на разходка и Библията казва така. И дойде на Моисей в сърцето да погледне братята си. И той излезе на разходка. Кажете разходка. Докато Моисей се разхождаше, видя как бият братята му и се намеси в битката. Кажете битка. Знаете ли, че може да бъдете назначени, помазани, но да не бъдете назначени? Какво прави всъщност Моисей току-що? Той се опитва да освобождава Израел, един евреин, като принц на Египет. Но вместо да освободи, той уби. Вие може да бъдете пророци. Вие може да бъдете апостоли. Но ако все още сте принцове на Египет, вместо да освобождавате, да изцелявате, ще убиете. Той изпревари времето си. Защо? Защото все още беше принцът на Египет. Какво искам да ти кажа? Ти можеш да бъдеш много добър, да отидеш на църква, да даваш десятъци и да правиш дарение, да правиш много неща. Но искам да чуеш моето слово тази вечер, което идва срещу тебе. Ако ти все още си принц на Египет, няма как да бъдеш царство, свещенство. Бог иска да те направи да бъдеш цар и свещеник в небесни места, на земята. Бог иска да те направи да бъдеш цар и свещеник. Моисей беше принцът на Египет, но все още не беше принца на Бога. Знаете ли колко хора убиват дарбите си, докато стоят в думът на фараона? Не са готови да свалят короната си. Но искам да ви кажа нещо за Моисей. Моисей предпочете да страда с Израел и да бъде в лишение, отколкото да остане във фараоновия дом и да бъде в палати. Предпочете да свали короната, да вдигне жезла. Не може да вдигнеш жезла, Моисей!
ако все още на главата ти е унази корона на принца от Египет. Кой е Египет? Досещате се сами. Света. Аз съм с единия крак в света и другия крак в църквата. Искам да ти кажа, няма средно положение. Или си в света, или си в църквата. С мен ли сте? Или служим на Бога, или не можем да служим на Бога. Не може от едната чешма да тече и сладка, и горчива вода. Но знаете ли какво се случи с Мойсей? Мойсей имаше сблъсък. Кажете сблъсък. Защото в него имаше двама. Евреинът и египтянинът. И той трябваше да вземе решение кой да бъде. Дали да продължава с египтянина да стои фараона, или да продължава това да бъде евреин. Две самоличности в един. Биеше, имаше сблъсък. Може би той имаше тук доста голям проблем в ума си. Ако отивам при тия хора, аз трябва да стана роб. Леле, от принц да бъдеш роб. Вау! Готови ли сме? Искам да чуете това. Мойсей взе решение и свали короната, защото той беше под управлението на фараона. Защото ако той искаше да остане под управлението на фараона, трябваше да гради пирамидите. Но той не иска да гради пирамиди, царството на фараона, но той искаше да гради Божието царство. Готови ли сме да свалим чародействата? Сребролюбието? И Бог вкара Мойсей в пустинята. Знаете ли защо египтяните, едно от причините защо ги беше гнус и не искаха да се хранят с евреите, защото бяха пастири? А пастирите, нали знаете как миришат? На овце. И буквално те направо ги беше гнус от тях. Знаете ли, когато сте в присъствието на Святия Дух, понякога не може да говорите. В момента се намирам така, но Святия Дух ми помага да проповядам. Просто извор. Знаете ли, че аз не се мъча да проповядвам? Просто отгоре ми е дадено. Разбирате ли? Не се мъчете да правите неща. Не се мъчете да бъдете добри в нещо. Ако не сте родени за това, разбирате ли? Трябва да бъдете родени за тази съдба и за тази цел. Мойсей беше роден да бъде пророк. И никой не може да отнеме това, защото Бог имаше план с него. Но Мойсей трябваше да влезе в съдбата си. Как? Когато влезе в пустинята. Бог го изпрати в пустинята. И знаете ли какво? Ако искате да убиете самочувствието на един принц, вкарвайте го в пустинята и ще видите. Знаете ли защо трябва да минем през пустинята? За да може Бог да убие принцът на Египет в нас. За да бъдем принцове в Божието царство, царе и свещеници в Божието царство, царици и принцеси. Ей, не съм расист, да знаете, проповядвам и за жените. Но понеже съм мъж, нали, обичам да използвам мъжки род. Да се изразявам в мъжки род. И Мойсей влезе в пустинята и принцът на Египет беше убит. Но искам да ви кажа нещо. Той стана какъв? Овчар. Така ли? Искам да ви дам едно откровение сега. Когато той излезе от домът на фараона, Мойсей излезе от домът на фараона и остана едно нещо все още в него. Когато виждаме Изход 3 глава, искам да забележите какво се случва в Изход 3 глава. Мойсей вижда горящият храст и иска да го докосне. И Бог му казва, стоп! Не може да докоснеш горещият храст. И Бог му казва какво? Събуй
сандалите от нозете си. Знаете ли защо Бог искаше Мойсей да събуе сандалите? Защото последното нещо, което му беше останало от домът на фараона, бяха сандалите. Вау! Вау! И той беше си запазил тези сандали, обаче Бог знаеше, че това са сандали от Египет, от фараона. Сега разбирате ли защо не може да влезете в Божието присъствие? Кой е огънят, който той видя? Това е Святия Дух! Няма как да имаш взаимоотношение с Святия Дух и едновременно да ходиш с обувките на този свят. Ако искате да ходите в Духа, трябва да събличате обувките на този свят, защото Бог има обувки за вас! Бог те облича не само с горна дреха, но той ти дава обувки. Обувките на благовестието. Трябва да ги обуе църквата, защото тези обувки, аз съм сигурен, че Бог не го накара след това. Мойсей никога не е обул тези обувки. Може би Бог изпрати някой ангел в магазин на Адидас да купят едни сандали, да му дават честнови сандали. Шегувам се. Шегувам се. Каква фантазия само тук, нали? Ръкопляскайте на къде. И тогава той започна да общува с Бога. И знаете ли какво? Когато той започна да разговаря Бог с него, до сега, той, когато беше в ръката на майка си, искам да чуете това, Мойсей, когато беше в ръката на майка си, той беше роб. След това го пое друга ръка. Това беше фараоновата дъщеря. Когато Мойсей беше в ръцете на фараоновата дъщеря, той беше принц на Египет. Но когато Бог го срещна в планината Хорив и когато Бог му каза събуй сандалите, когато той събу сандалите, той стана пророка на Бога. Ето това се нуждаем ние. Тази е трансформацията, през която ние трябва да преминаваме. Да бъдем деца на Господа, трябва да имаме среща с Него. И току-що Мойсей стана пророкът на Бога, защото неговата самоличност не беше това да бъде роб, нито да бъде принца на Египет, но той трябваше да бъде пророка на Господа. Бог иска да те вкара в твоята съдба, защото твоята съдба не е да бъдеш болен, твоята съдба не е да бъдеш беден, твоята съдба не е да бъдеш изоставена, но твоята съдба е такава да бъдеш каква? Благословена! Благословен! Бог иска да успееш, човече! Но на теб ти трябва истинска среща с Исус. И тогава, с това завършвам, тогава Бог каза на Мойсей, Мойсей, моето момче, не знам до сега какво си имал в ръката ти. Преди това, когато беше в присъствието на фараона, имаше ланеци, големи злота, корони. Не знам какво имаше, но днес искам да те питам, какво имаш в ръката ти? Пръчка. Той си помисли, че това, което е в ръката му, е просто пръчка. Знаете ли, че Бог е вложил толкова големи неща в живота ви, в ръцете ви, а ние си мислим просто, че това е някоя пръчка. Знаете ли, че понякога Святия Дух идва и ти казва, айде, моли се, втигни жезъла си, моли се. И ти казва, ах, какво ще се случи, аз цял месец се моля вече, нищо не гледам резултат. Но Бог иска днеска просто да го направиш. Знам, че някои от вас разбират, Святия Дух говори за някой тая вечер. Но Бог иска днес да оцениш това, което Бог ти е дал. Това може да е семпо послание, но вярвам, че отключва нещо голямо в живота ми. И Мойсей си мислеше, че тази пръчка, която той взе, ще използва за задниците на агнетата. Извинявайте за израза, нали? Знаете ли, че Мойсей използваше нещо велико, което той имаше в ръката си, това беше жезъла. Жезъл, но той го използваше, за да удря задниците на агнетата. А Бог искаше с тази тояга да раздели морета и да прави поличби, да прави чудеса и знамения.
Бог иска днеска да издигнеш твоята пръчка, твоят жезъл. Кой е жезълът в живота ти? Исус каза, ако някой иска да ме следва, първо нека се отрече. Виждате ли, че Мойсей трябваше да се отрече от какво? От своята самоличност. Ако някой иска да ме следва, нека първо се отрече от себе си, да вдигне. Мойсей, какво имаш в ръката си? Добър ден! Трябва да вдигне. Мойсей, не мога да те спрята да освободиш моя Израил, моя народ, ако ти не вдигнеш жезъла. Жезъла беше приобраз на кръста. Знаете ли, тази пръчка смучеше сила от кръста, въпреки че все още Исус не беше умрял на кръста, но смъртта на Исус влияеше в живота дори на Мойсей. Уау! Кръста имаше силата и способността да влияе на пръчката на Мойсей. Уау, какво става? Кръста има силата да премахва всяко нещо от живота ни. В минало, настояще и бъдеще време, кръста ни освободи. Каква сила! И тогава да вдигне кръста си и тогава да ме. И тогава Бог казва на Мойсей, какво имаш в ръката ти? Ами пръчка, пръчка, мислиш, че това е пръчка. Я хвърли го на земята, той го хвърли на земята. И какво стана? Чудото се случи, понякога не искаме да видим чудесе знамения, обаче държим нещата в своите ръце. Дойде времето да хвърлим нещата в ръцете на Бога и ще видим чудото. Докато нещата са в твоите ръце, никога няма да има чудеса. Никога няма да видиш чудото. Когато държиш нещата в твоите ръце, ще видиш чудото, когато го пуснеш на земята. На земята означава да предадеш в ръката на Бога. Нещата могат да бъдат в твоята ръка просто пръчка, но в ръцете на Бога са чудо. Бог иска да предаваш нещата в ръцете на Бога. В неговата ръка беше пръчка, в Божията ръка беше жезъл. И когато хвърли жезъла долу, искам да чуете това откровение, тогава излезе змия. И Мойсей се оплаши. Знаете ли наскоро на какво попаднах? Докато четях нещо из интернет и попаднах на това, че египтяните по времето на Мойсей, както ние си имаме домашни любимци, котка, кученце, зайче, дали хамстерче, някой брат, който снима брата, има хамстера вкъщи. Видеооператора. И даже когато отивам, виждам хамстера през цялото време, как се движи, ама той не спира. И викам, ако се движи така църквата, ама да не бъде. И се сетих за израелския народ, как се движи на едно място. Обаче той си мисли, че се движи, обаче той на едно място, нали, върчи. Викам, дано църквата да не се движи така, че на място само ще блокираме като хамстер. Много църкви се движат като хамстерчета, да знаете. Затворени в една клетка и мислят, че има движение. А това е просто едно колело, в което се въртят. И това било съживление. Съжалявам. Знаете ли, Мойсей не се е страхувал от змията. Това ми е лично откровение от Святия Дух. Принцовете на Египет по това време, както ние си имаме домашни любимци днес, казах като котка, нали, и кученце, те си имали домашни любимци, точно змии. Мойсей се движеше между змии. Той не се страхуваше от змия. Но всъщност, защо се оплаши, когато видя тази змия? Тази змия, когато той го видя, ние четеме стиха, но на нас не трябват очи на пророк, за да видим. И тогава Святия Дух ми каза, ще ти покажа нещо различно. Когато видя змията, той се подсети за фараона. Я ми кажете, фараона какво носеше? Корона. А отпред на короната му какво имаше? Змия. Когато видя змията, той видя фараона. Но Мойсей имаше страх от фараона. И той се оплаши, обаче Бог му казва, аз искам да те изправям срещу твоите страхове и искам да вземеш нещата, аз предавам това царство в твоите ръце. И защо Бог го кара, Георги, защо Бог кара Мойсей да хване змията по опашката? По принцип, ако питате някой, змия никога не се хваща по опашката. Ако я хванете една змия по опашка, ще се обърне и ще ви ухапе.
Защо тази змия, когато беше хваната за опашката, не се върна и не ухапа? Мойсей. Зададох си този въпрос. Логично е да си мислим тия неща. Аз обичам да мисля. Стоях там и си мислех, и тогава дойде пророчество върху мен. И тогава Бог ми каза: Мойсей, хвани тази змия по опашката. Това означава, това царство е опашка, но ти си глава. Аз те поставям да бъдеш глава на това царство. Разбирате ли? Керабашерейс. Когато Мойсей взима змията и тогава вече беше готов да се изправя срещу Египет. Не може да се изправяте срещу Египет, докато все още се плашите от змията. Не може да се изправите срещу Египет, докато все още имате страхове от фараона. Бог иска да разчупи вашият страх. Бог иска да разчупи неща във вас, да ви прекара през различни ръце, през различни църкви, докато дойдете на неговата планина и докато чувате гласът му. Алелуя! Бог има нещо ново за вас. Изправете се, църква, искам да ви благословя. Татко, моля те за тази пръчка, която четохме тази вечер. В името на Исус, нека всеки един от нас да вдигне, Господи, пръчката си. Дигнете пророчески акт, нека да направим този пророчески акт. В името на Исус, Татко, ние днес издигаме Твоето име и Ти благодарим абсолютно за това, което правиш. Татко, моля те, в името на Исус, сега, кажи го, аз днес вдигам кръста си. Но преди това сега, аз те моля, Господи, да ми помогнеш да вдигам кръста си. Аз се отричам от мен, от всичките ми стари пътища, от всичко това, което съм правил. Аз се отричам от принца на Египет в мен. Аз съм дете на Бога. Аз съм дъщеря на Бога, кажи го. В името на Исус, благодаря ти, Господи, че ти си с мен. Вземи ме в твоите ръце и ти ме пускай в съдбата, която ти си ми отредил. Доверявам ти се. Господи, моля те сега в името Исус да изцеляваш, да освобождаваш и да активираш дарби. В името на Исус издигаме името ти, Тате, и засрамяваме всяка гордост, всяка ненавист и всяка нечистота. В името на Исус.